Лесли Файмакс, най-поглъщащо кино преживяване. Благодарение на най-новатитната технология, ще се пренесете от ръба на седалката си до ръба на реалността, кристално чистата картина и наситените цветове ще ви оставят без дъх. Специално проектираната зала ще ви потопи в обичаните филми. Големи панорамни екрани ви позволяват да влезете в сцени от филма. А звукът ви обгражда от тук. От тук. И от тук. Можете да чуете всичко от звук на падаща картица до тътен на реактивен двигател. Така че се облегнете и се подгответе за несравнимо кино преживяване. IMAX – върховното кино преживяване.